Deixa esse cara aí. Аз съм те, защото кълта след джипа. Кво ли ще му напри на джипа? Нещо ще скривам. Ай, ай. И сега. Кажи къп да му трепиш, ти добре ли си? Как ще оттрепя, вот така предкаш. Къде ще иде тази грижа на сета, ще удари. Или особени двери на сетата. Ма малко казваме! Е! Ние се оплашиха и взеха да следва, а? А, обърни ги! Не му ще си правя кеф. Това да имаш една така трошка си правиш кеф. Не ли? Който ми докара хамъра? За кола с два хамъра, пет човек, какъв смисъл? Ваше си сиския хама. Какъв е смисъл, момче? Един правим си ед тук. Има по-голям танк от сам, не? Без хора, по-добре ще излезе. Като де, как беше празен, по-ще излезе. Виж докъде стигна. Защото има засилка. Та као тук се разшлёка яко и... Ма той не е минал с засилка. С засилка и спира до тя и умира. Това момче тук ще остане. Гляди се. Абе! Ей, сукня, фандик! Не може, това няма и сега. Възможно, но то ако тръгнете, ще победи и става всички. Няма тръгнете, това няма. Той там на много газ дава, бе, човек. Това се спарва с малко газ. Те се оправят. Е, браво, браво!